Здравейте! Днес се намираме на Дяволския мост, направен над река Арда. Дължината му е 56 метра. Много красиво, интересно направен. Останете с нас да му се насладите и вие. Дяволския мост е построен през 16 век. Той е обвит в легенди и загадки. Почти нищо не се знае за него, но според легендата, негов създател е майстор Димитър. Той приел предизвикателството да издигне моста над бурната река, макар всички преди него да се проваляли. Тук поверията казват, че в градежа на моста има пръст на дявола. Той е обещал на майстора да сподели тайна, която ще направи творението му вечно. И трябва да изобрази лика на дявола, хем да я видим, хем не. Ако той успее да го завърши за 40 дни, не успее ли обаче, щял да вземе душата му. Димитър се справил и дяволът изпълнил обещанието си, но скоро майсторът починал и тайната останала неразкрита. Факт е обаче, че Дяволския мост останал 500 години непоклатим, а злокобният образ наистина съществува. Мостът е обявен за паметник на културата през 1984 година. След Дяволския мост дойдохме да видим и меандрите на река Арда. Има панорамна гледка с площадка изградена. Много красиво и прекрасно място.